Във Франция и Италия се появи нов подвариант на Омикрон. Има ли основание да се притесняваме при нас и какво се случва с разпространението на COVID-19? Колко бързо се размножава заразата при нас с прогнозата и анализите? Вече в студиото е професор Огнян Кунчев от Института по математика и информатика към Българската академия на науките. Добро утро, професоре! Добро утро! Кажете ни сега, този нов подвариант на Омикрон може ли вече да е у нас? Да. Съвсем може да е тук у нас и аз нося доказателства, така се казва. Ние работим с доказателства визуални. Графиките, вашите графики така, да покажем. Новината леко поостаря, защото той беше в Италия и Франция преди месеци, а вече тръгна и в другите държави и ще ви покажа, нали, нагледно за какво става дума. Просто ние с надеждата да си останал там, ама явно, както казвате, е тук. Надеждата, не, вече е тук. За съжаление, опровергава. Ето, тук, значи, съм показал на тази графика състоянието в Италия как е? Има 43 000 души на ден заразени. Нали? Ето тук. Сега това е... това е след появата на новия подвариант, така да уточним. Точно така. Нов подвариант BQ1.1. Ето тук е написано името му. BQ1.1. Хубави имена. Значи, ето това е историята за 2.5 години в Италия. Ето вижте какви високи върхове имаше. А тук този новия подвариант е последното пикче. Това, което виждате, е този пик тук, това връхче, е през лятото, което беше. Август, септември, октомври, нали? А това тук е сега, което се появява 43 000 души на ден. Това е в Италия. Сега да ви покажа пък в... За да сме наясно с количеството. За да добием ясна представа за това къде как се развива. Точно така. 71 000 души на ден във Франция. Ето Франция. Тук виждате. Това е пак 2-годишната история. Ето във Франция надигат се числата. Тя е огнища ли са това, професор Кунчев? Огнища ли са, така да кажем, на отделни места? Не бих казал. 71 000 души означава вече, че той е тръгнал на широко. Освен това, тези подварианти, там трябва да умножавате 71 000 по десетина. Защото, знаете, те асимптотично, без симптоми изкарват и не може да ги хване човек тези случаи. Те също, както в България, хората не ходят да се тестват постоянно. Сега има ли смисъл? И като гледам данните, като без Шенген няма граници, заразата вече при нас. Е тръгнала. Не бързите, сега ще ви кажа дали е при нас. Но бих искал да посоча във Франция броя състояние на починалите. 110 души на ден има средно. На седмична средно, база. Средно. Новия подвариант. Да, във Франция са 110. Това малко покачване или горе-долу се задържа една ситуация? Десетина души задържа се и леко покачване. Леко покачване, това е, те са десетина пъти по-големи от България, да речем там. Франция, значи това би съответствало на десетина души у нас, които ние нямаме. Значи България сега почти няма починали. Един-двама, да речеме, дневно, средно. Средно, така. И тук да свършим с Германия, която ни интересува, защото имаме много силни връзки. 33 000 души на ден, средно. Това е именно от новия щам. Сега предполагаме колко много хора ще се приберат за празниците от Германия, дори от Франция, от Италия, които ще дойдат в България. Точно така, от Англия. Значи ние имаме основно Германия, също, да. Австрия и Англия са държавите, откъдето най-много се прибират количества. Така, показах ви тук това в Германия, 33 000 души на ден. Те са 12 пъти по-големи горе-долу от България. Значи представят се, че ние тук трябва да имаме няколко хиляди души заразени от този COVID. Пак на ден. Да, на ден, но ние ги нямаме. Значи все още, може би, ги нямаме. Предстои ли тази вълна, професоре? Предстои ли тази вълна, която да дойде и у нас? Ами, кога аз просто ви показах, че отстрани се е насъбрало. Значи, явно предстои. Тоест, периферията има във вътрешността при нас. Да, ние сме вътрешността, без всякакво съмнение. Да, то всякъде идва и кога ще ни достигне? Да, ами сега ще ви кажа, ето, вижте. Вижте състоянието какво е. Това е по проценти на подвариантите. Тези цветове отразяват различни подварианти. Ето, вижте, това са 100% тук. Всеки ден това са 100%. Значи, ето до тук това е единия подвариант, от тук натам е този с синьо, който е подварианта. Да. А ето идваме на този тъмнолилавия цвят. Това са 100%. Вариант, това е омикрон ли? Омикрон, да, това е новият омикрон. Ето, вижте, той е вече над 80% във Франция. Днес над 80%. Ето, тук вижте как се развива. Било е съвсем малко, нали, в октомври месец и сега тук стремглаво гони 80-90%. Това е във Франция. Да ви покажа и в другите дестинации, откъдето очакваме... Наши сънародници. Наши сънародници, така. Но аз съм представил, ето в Италия, вижте ми, той стигна 50% днес. 50%, това е тъмно лилавото. Това е коя държава? Това е UK, това е Англия.
Обединеното кралство. Ми вижте, той е 60% тъмната лила. Така, друга държава е Германия. Еми и там стремглаво тръгна. Това си е вече 30% тук днес. За България не знаем. Така, не там знаем. Там все още гадаем. Но ето да ви покажа. Да, аз съм събрал от различни държави, които са съмнителни, нали? Гърция. Като Гърция, вече е 30% сега. Разбирате ли, там е 30%. Ами добре, че не е лято тогава, че от Гърция щяхме да си патим доста. Точно така, не е лято, но ние знаем, че и през зимата сега хората отиват там да почиват от България. Отиват за празниците там. Точно и още така, повече да, ще стане да. Ами Турция, обстановка. Ето вижте, стремглаво, тук 30% за нула време. За нула време, ето лилавото. Виждате, последните просто за 10-15 дена какво става в Турция. Турция и Гърция, но и също, да. Така, в Австрия имаме 15% до тук и това е Хърватия, около 20%. Да. Добре, професоре, сега при тези проценти, които виждаме, в, както вече казахме, в периферията около нас какво се случва, сега на фона на това, че нямаме никакви мерки у нас, трябва ли да се предприеме нещо? Добър въпрос. Значи, това, което ви показах е да докажа, че и у нас вече има случаи. Просто си ги има. Виждате, наоколо сме заобиколени. Да, няма начин да няма. Да. Да. Еми, аз мисля, че хората, които... Сега вижте, така, това, което е известно от медицинска гледна точка за този подвариант, също се прекарва лесно. От почти всички хора се прекарва лесно и така нататък. Значи, по-бързо ли се заразяваме тогава? Така, много по-бързо се заразяваме с този подвариант, по-бързо от предишните подварианти. Той затова успява да пробие в сравнение с другите варианти. Значи всеки следващ подвариант все по-бързо и по-бързо се заразяваме. И общо, взето по-леко се заразяваме. Можем ли да направим такова изчисление, ако толкова бързо се разпространява и да направим такава сметка, понеже вече явно има някакъв случай на подвариант Омикрон у нас, кога да очакваме да този пик да бъде у нас след празниците 20-30? Да дръпне нагоре точно, някъде. Точно, аз мисля след 10 януари някъде може да се очаква. И след 10 януари, хората, защото на тези нива от Италия, Франция, 20-30% или по-драстично ще е как? Също толкова драстично, колкото и там. Също толкова. Значи, аз мисля, че около 15 януари така е едно 15-20% най-малко ще бъдат. Професоре, да се върнем само на мерките, да ни кажете, според вас трябва ли да има? Ами сега аз не съм лекар, нали, не съм епидемиолог и така нататък, но мерките, това... които ги има, да. Тези, които сме свикнали, а хората, които си знаят, че нали, са вълнерабъл, уязвими са, те да си вземат съответните мерки. По-голяма дистанция, слагайте си маските на публични места, в транспорта, носете си има едни хубави маски, нали, там. ФПП и така. С по-голямата защита, така да кажем. Точно, с по-голямата защита. Другите, като не носят, вие се защитавайте от тях. В това отношение станахме ли по-отговорни след това цялото време, което се намираме в пандемия? Ами трябва да ви кажа, че аз виждам хора с маски. Това означава, че сме станали по-отговорни. Има си хора, които си носят маските, те си знаят, че не трябва да се спазват дистанция. Не се забират постоянно, нали, в места, където е тясно, в такива помещения, което е съществено. И мисля, освен това, че хората, които са над 60-65 години, които са основните с летален... Нали, хората, най-уязвимите, които, да. Най-уязвимите, просто трябва да се сложат ваксина. То сега е доста притеснителна ситуацията. Грипове върлуват много. Ако дойдем на гриповете, те, както виждате, 2 години ги държахме под контрол с тези маски. Най-вече и дистанцията. Сега... Която те много трудно пробиват, между другото. Гриповете много по-трудно пробиват маските и другите неща в сравнение с ковида. Ковида по-лесно. Те много трудно пробиват. Свалихме маските и тръгнаха гриповете. Точно това, че в последните повече от 2 години ние не се срещахме с грипа, точно заради ковид-пандемията. Точно заради това, че... Сега ще се засили ли този пик на грипа? Той вече се засили. Виждате колко много случаи от грип има, понеже като махнете маските, елементарната дистанция и грипа пробива. А при като сложите маските, той много трудно пробива. Защото кашляме, кихаме, непрекъснато вблизо сме един до друг. Вече не се притесняваме, няма дистанция. Да. И по този начин... И той си дойде грипа още повече, че загубихме частично имунитет спрямо грипа, нали, като цяло популацията. Загуби имунитета и това е... също се оказа, ето вече интересни явления се наблюдават. Ами... 2 години, 2 години и половина, нито децата, нито възрастните, като не са минали грипа, той също иска да се покаже. Да навакса. Да навакса. Направихме някаква прогноза, така да кажа, за подварианта на Омикрон, а за грипа можем да направим прогноза, той с какви темпове ще продължи да се увеличава, чисто сметките какво ще ни да, покаже. Ами значи грипа, той има абсолютно типично характерно движение. Той тръгва
Септември, октомври, ноември, декември се дига, януари му е пика, е февруари началото, обикновено някъде там, не винаги гарантирано, до към средата на февруари някъде по някой път се забавя и след това тръгва надолу. Когато не се използват никакви мерки, когато има мерки, сложи маски и други неща, той се въздържа много силно. И професоре, какво излиза, че средата на януари ще имаме пик от подварианта на Омикрон, в края на януари пик от грипната вълна? Ами да, някъде януари месец трябва да се получи този... Да не излизаме направо януари месец, да си седим вкъщи, отпуска да пуснем. Не бих казал, аз ви казах, че това, което лекарите... Може би само мерките, които да мерките, които да, спасваме. Да, мерките, просто си слага човек маската. Тези, които са най-уязвимите, просто да се вакцинират. Хора на 60-65 години. Сега това при тях по света и стана вече в Западна Европа поне. Хората се вакцинират на тази възраст. Нали? Разбирате, въпреки всичките страхове, които много имат. Професоре, тъй като се намираме в края на тази година, може ли да направим едно такова обобщение през тази 2022 година? Как се справихме ние с COVID? Овладяхме ли ситуацията? Какво показват там вашите графики, които сега подготвяте да ни така, покажете? Ситуацията каква е? Ето да покажем за България какво се случи. Овладяхме ли, не овладяхме ли? Ами трябва да ви кажа, че именно мерките се оказаха много съществени. Ако си спомняте началото на годината, януари месец, когато започна една, ето тази вълна, ето тук сме в България. Това са тези две години и половина, виждате по пикове. Ето тук беше януари месец, ето можете да видите, януари месец, като беше започнала да се качва. На 23 януари, поради аргументите, които бяха приведени от много учени, които наблюдаваха пандемията и движението, предупредиха правителството и то взе мерки. От тогава, ако си спомняте, бяха спрени от училища, контакти и така нататък много хора. И тази вълна, тя спадна надолу. Успяха да я задържат. Да. И това оказа много силно влияние. Ето просто, както виждате, до края тя затихна надолу много силно. Така че това беше много съществено. Може да се каже, че беше направена важна стъпка във важен момент. Януари месец е когато трябва да му се счупи. Добре, но сега въпреки появата на този нов подвариант, може ли да кажем, че все пак COVID се е превърнал в един така по-обикновен вирус вече? Или вирус, с който ние сме свикнали, сезонен вирус, още го наричаме? Да, може. Аз, добре, казвам пак, не съм лекар и епидемиолог, нали? Но все пак, понеже слушам от тяхната такова, от тяхната чершия. Чисто изчисленията какво показва? Те показват точно това, че гледаме смъртността. Да дойдем тук на смъртността. Е важно, да. Да. Вижте сега, този последния летния омикрон, BA5, който беше, ето вижте каква вълничка направи. Нали, спомняте си, той се появи тук юни, юли, август, септември, октомври. Ще кажете, ето вижте колко малко случаи, но те у нас не се регистрират толкова много случаи. Да, почти забравихме, че има COVID. Ние забравихме, ама трябва да ви кажа, около 800 души починаха през лятото. Ето това е основното, което не сме учели. Може би или по-скоро сме забравили да отчитаме. Да, забравили сме да го отчитем около 800 души. Това много ли е или е малко? Аз не знам как вече да считам. Много малко. В сравнение с тези 8-10 хиляди души, които имахме на предишните вълни, нали? Това е много по-малко. BA5. Така, а сега новия вариант BQ, за който си говорим в момента, той ще е през зимата. През зимата традиционно по-тежко се прекарват. Няма да са 800 души. Сигурно ще са поне два пъти повече. Нали? Затова аз ви казвам да разсъждаваме за това какво може да се случи. И тук съм направил едно обобщение. Финално, накратко, финално. А, финал, да. Добре. Не давайте, просто да ви покажа професоре. Колко души Националния статистически институт, което така, тази общата картина не, ами да ви покажа историята. Питате за историята. Ето, трябва да се изучава. Ето, вижте, на всяка вълна съм написал свръхсмъртността в България. Без да казвам дали е от COVID или от не е от COVID. Ето вижте тази първата голяма вълна. 17 000 души. Свръхсмъртност в България. Просто над средното. Следващата вълна, която беше 15 000. Бета варианта. Делта варианта 24 000 души. Следващия, последния вариант с омикрона сега, дето го имахме 7 000 и нещо, а това нещо, дето ви казах най-накрая, 800 000. А финално само да ни кажете, подготвяте нещо много интересно и важно в Българската академия на науките. Не, трябва да се похвалим. Ами, не бих казал, че само в Българската академия на науките, ами един колектив с професор Радка Аргирова, професор Момеков, доктор Бацелова, доктор Георги Димитров и
доктор Трифон Вълков. Беше приета една наша статия в British Medical Journal, британски медицински журнал, което е много престижно списание. И то е именно за ковида в България. Обзорите. Браво. Поздравления. Благодаря ви много за този анализ, прогноза и за всичко това, което ни показахте. Светли празници ви пожелаваме на вас и на вашето семейство. Благодаря ви и на вас. Светли празници. Без ковидни. Да, дай Боже.